Здравейте на всички, аз съм Борката ТВ. Вие сте с моето спешъл видео по случай 5000 абонати, които успяхме да направим в рамките на една година. Благодаря ви адски много за тази подкрепа, че успяхме да направим това число. Лично аз си нямах и на представа, че ще успея да достигна това число и то за една година. Благодарение на вас ви избърнахте една от мечтите ми. В днескашното видео ще поговорим относно канала ми и ще ви задам няколко въпроса към вас, на които бих се радвал да отговорите в коментарите, които аз ще ги прочета и ако идеите са интересни, ще се реализират. Ето ги въпросите. Първият въпрос към вас е: искате ли да направя Q&A? Втория въпрос е: искате ли да направя Setup Tour? И третия: какво вие бихте искали да видите в канала ми? Какви нови промени? И така нататък. Давайте съвети в коментарите, ще ги прочета. А сега относно канала ми. Много от вас искате да направя поредица на различни игри. Да, и аз искам, но за жалост нямам желание да цъкам каквато и да било игра различна от Fortnite. Поради каква причина и аз не знам. Но да знаете, няма да спирам с контента на Fortnite, ще продължавам. Ще почна да играя малко по-чил играта за фън и нещо напоследък почна да играя повече Save the World, не знам защо, почна да ме радва повече от Battle Royale. И така. Другото нещо, което ми натяквате много е относно Face Reveal. Замислил съм да има Face Reveal, но той ще бъде направен през лятото тази година. През лятната ваканция аз имам повече време да обмисля как да направя това видео. Имам повече време да едитна това видео, така че да бъде интересно за вас и да се гледа повече. Спокойно хора, ще има Face Reveal. А ако ме питате за Face Reveal по време на игра, то за това нещо аз не съм много сигурен и не мога да ви кажа точен отговор. Плюс през лятото имам доста интересна идея, която да я вкарам в канала си. И това е една нова поредичка, която е различна от гейминга. Няма абсолютно нищо свързано с игрите. Мога ви спомня съвсем малко. Аз съм човек, който ползва градския транспорт от малък и имам някакъв интерес към някои неща и така съм се задълбочил към тези неща, че ми дойде една много яка идея за видео, но за да го направя се иска много време, освен от към едит, събиране на материал и други неща, за които ще разберете, ако успея да направя това видео и ще го кача най-вероятно през лятната ваканция. Имайте търпение, хора! Относно канала, казах ви нещата, които доста голяма част от вас ви интересува. Да се надявам наистина в бъдеще да се променят някои неща, да отидат нещата в добра насока. Вие пишете долу в коментарите вашите мнения относно Q&A и Setup Tour видеята. Който коментар преобладава повече, то това ще бъде първото видео, а след това ще направя и другото. Отново благодаря ви адски много за това число. Много лов на всички. Нека да продължаваме напред към 10k абонати. Кога ли ще ги стигна, нямам си никаква представа. Вие сте надеждата за това число. Ако ви е харесало видеото, може да оставите по един лайк за подкрепа. Може да се абонирате за канала с камбанка, ако искате да получавате известия за още такива интересни видеа. До скоро!